2 години. Хоп, готово. Едно от децата тия с носията ще ме питат по-големия, защо толкова сладък боба. За да му кажа, че и аз съм взела 2 китки с влашец. Нали, че от влашеца е плака и така ражда по 2, по 3, така да раждат и булките, да има прислета, тройнета и така. Айде, чакай да е така. Ето, Дани, да. Кога съм година? Добре, не, аз така, но вас го можеш да си го крепа на каруцата, какво ми пречи? То не, аз имам там и голяма. Имате ли спода? Сподите да скача? Ето колата нашата, мунаперка само една. И закачана да е едно място. 2 места. Не, ако трябваше да и моята кола, няма проблем да излизате. Пати! Малко от то. Не, аз казвам на който ще снима. Добре, лего, айде, излизай. Имаме колко ще е, айде. Така, баричката. Айде, жетварката. Ако чакаме да жетва от тебе, да се ожараме. Няма да се качвате. Добре, айде да ходи. Няма да ходи. Ако няма нищо, няма да ходи. Ходи, че си напухнем това ден. Аз? То е. По-добре да го два. Не знам, колкото вътре не пак му момента. Нещо аз не знам. Да има какво да се лъчи, че си готи. Па и лъчихме и как, то не е лъчко. Добре, той идва след нас. Ама ти смееш, ако ще шукат. Па Иван тръгва. Има нищо. Иван иде. Той няма да стане. Има нищо, докато дойде едно да се мога. Иван не е. Иван нали е? Аз ви карам, види да детето му спи. Къде е Мартин? Мартин къде е? Не знам къде е Мартин. Не знае. При Дафине сигурно. О, с Ники. С Ники е Ники. Така, айде сега ще дойде магарето, чакай сега да вършим тази. Ама тогава, ако не дайте и вземе да дури. Знам. Ама ще дойдат ли? Нищо не знам. От радио, не знам. Как ще разбирам, не знам. Мати, хубаво направи.
Ти що тичаш толкова много, бабо? Струвате те. Да какво, внимавайте си. Чувайте другото колено. Повалай се. Всичко е на унака. Ама ние с Иван стопани се избре. Имаме 7 сърпа, нямам толкова жертарки. Имаме! Не, ще имам. Иван трябваше да кара по края. Карам, трябвало, През тая угър не се ходи. Кой? Марти, я ми дал на купа соня яйца пили и там има картофи да ги сложим тук. Тук си яйца. Како, слагай аз да видя какво ще има на корицата. Чакай, да купа ще майнеме от тук. Да, ние слагай яйцата. Това го носи на там, да нема... Надо, дай Тодорка, ето ростът да белят ни яйца. Нема всеки ще си бели, какво? Така ли? Добре. Върху това кранче имаше едни бели бръски, съм ги ходила, за да правим и да въртаме цветята тук. Не знам къде са. Нищо ще закичаме там на скъбаваме. Той се закичил с там... Има се кончове. Да, трябва да си един път. Това после за брадата. Абе, Силвия да почне. Горния край. Отони край да почне. На комбайна служили не? Той се закичил при Силвия. Ти направи ли го, да остави ли поне? Да. Значи тя и да виси, няма нищо. Така седи, как ще висиш? Те тук, не. Те стоят. Добре, как искаш, вържи го там. Той си знае човека, бе. Така, дай друго да направим за комбайна. Всеки ден ги кита тия. Здравец да има здраве, тия хора да са живи и здрави да помагат. Викам на зета, ти го насади, сега ще дойш и да го оженеш, какво да ти правя? Ама да знаеш, че са го садили 6 човека. Ники е бил в трактора, Мартин е бил до него. Нора е била бременна с лъчи и е била на сеялката. И Иван на сеялката, аз като чорбаджийка отстрани. За красота на щастието, за пълнота на щастието. Магарето, Войчо, докарай го тук да снимаме и каруцата с магарето. Добре, той ще иде там да снима. Да нема такова. Тук откъде трябва да се качим? Оттам има слаба сигурност. Оттам. Николай, иди го подадеш. Нема къде да стане. Така? За още, има ли още нещо за кит? Жатварките ми закитени ли са? Аз не съм. Нали да бързо? Аз ли? Точно 10 минути влиза и почва да жена. Здраве за здраве и за берекет. Правя целен с вас, вашата церемония. Така. А Данчо, няма да стоиш тук, ти си ми жатварче, слезни доле да снима Чичо ти коти. За какво си се качил тук, нали? Постоя малко. Айде, слези доле. Ще иска да има капчица руса. Мартин не е облечен в национално, мани го детето. Доле си има. Горе нема. Айде, тази тояга ги задействате. Свършил съм, убил съм всичко. Чакай, че чорбаджийката е без цвет. Свършил съм всичко, даже го вкарах, долу. Па слушай, Павка, да ти казвам от 300 дека, 143 тона. 490 кг. Здраве за здраве! Средно. Така, хайде пристъпете насам сега ние. Приказвам. Довели сме на нивата да си види местото, откъде е дошла. Да обиколи. И после ще се я върнем пак, че ни трябва, това не ще се откъсне. Че ни трябва за изложбата. Дай още няколко да сложим.
Сало ни е малко. Дали то па жилаво, бе? Да, бе. Аз това казвам не е му, че не е. Не е напечено, да? Не е напечено. Не ще се жени. Ето така. Ето така, супер вече. Сега почваме. Чакай на мен, соло да аз не съм затварка. Нищо, какво като си? Няма да си жатварка. Вие ще правите въже, няма нищо, че не сте жатварки. Не си жатварка. Берете си лайкучка за зимъска. Тя е екологично чиста. Хайде бе, кратете въждя бе, да вържем един сноп бе. Ще вържеме как? Ние Йоани сме връзвали, нема. Аз съм показвам, че съм донела питката да си обиколи нивата. И пемика. Парче. Нема, сега има един малък ритуал и ще почнем да скъбем въжя. Така. Како? Дай да сипем вода. Къде оня бакъл? Леотодор ке дай онова бакле да сипем вода в котлетата, дали сте после срещу комбайн. Айде, малко по-зеличко, че... Добре, спокойно. Ти не обича цял ден, ората си друга работа. Ама не... Колко ни убаво местото, не може. Ще млъкнеш ли? Не, спокойно. Но това не е, това е отвърнато. Ето, сега не мога да откъснем с пръсти. Сред си. Нали трябва да се жени и да влезе някакво. Каква тук да се не види? Айде съберете се туката да ни снима Коци, че почваме ритуал. Марти и Иван, ай свали Марти оттам де. Па Лъчко трябваше и много да вземе и Лъчко да спи. Какво като спи? Той нека си спи, нали? Затова сме го облекли. Да спи в една количка. Иди донеси детето да го снимат. Па то спи детето, каже. Нека спи, то може да си го носи и пак да си спи. Ама бегайте, не тури тото леген тук да бе. И котел е тук. Искаш да сложим тук здравица до маса? Да го снимаме, нека да си спи, какво като спи, бе. Че ядно си е цветове. Трябва 2 пъти на ден. Чакам ви! Та кобилица какво ще прави? Ние сме дошли с нея до тук. Та кобилица сега... О, не, Рев, не. И водете грижа. Нора, айде лате насам, де. Да, исках го и го искам още. Аз затова съм го облякла. Миличко, тая кошичка, що е празна? Коя? Па ето яйцата са долу. Яйца, картофна и сладка. Да вземе Лъчи, аз за какво съм го облякла онова дете на 4 месеца? Не си имаха работа. Да, още взето си прав. Не, че той нищо не мога каже. След това възползваш се от това. Абсолютно. Айде, дойдохте ли? Ето тук сме всички. Дани, елате насам, дете. Нали си ми жатвар? Къде вързахте ги китката? Да се вижда на трактора. Да, баш. На комбайна се има и аз вързах. Комбайна е вътре в него. Той се е качил горе на керемидите. Нищо. Ето го. Най-големия жатвар. Ема още не ще се кърши. Не ще да се жилави се. Гледай, чакай Не. Имам два. Ето е. Най-малко. Ето те, това е жатвар. Аз се правят Това най-големия жатвар. Да. Ала го изседи от. Той нека си спи, да, после ще го заденем. Само се разпъне. Той нека си спи. Айде. Дай Боже, до година толкова високо да е житото. Дай Боже. Толкова високо Дай да имам Боже. още повече жатваре и сеяче и да има и ора и за масата, че то това като после се опече, трябва да се изяде. Така, а та питка целувам, прекръствам се пред нея, отчупвам си малко
И е търкален за берекет и снивата. Ай, Боже. А сега, жени, айде да зажънем. Да си направим въжя и да сложим и спорниче вътре, да ни спори работата. Да си вържем кръстовете, да ни не болят. Той ли ти же? Той е на... На кой? Кой нема стъп? Аз имам. Ралиц. Не, на Никола и то. Не ще ли? Ще откъртим. Че ние чакай първо да си откъртиме въж такова. Съземете. По съземете то не може ли да ще? Пако, и аз се този да снима... Ама как се прави, то ще се кръши. Аз знам как се прави по принцип. Къде? Там има спорниче в... Не тук, бе, Силвия, класовете се ловят. Да, ето. Да, тук. Ето. Класовете се ловят и се Да, прегъне. бе, така ще го направи, стои тя го... Не, аз съм го направила, ама съм отбрала, тя се щупиха. Така, ето както прави Ваню. Па той е женал, аз не съм. Моята така, нива... сега го увила надоле покрай онова. Да не паднеш. Дай да се връж. Така е. Това не може да опаше тебе. Това не може да опаше тебе. Дай че аз мога. Ще направим други за сноп. Да ме не боли кръста. И да ми спори работата. Айде! Ама не, чакай, нали трябва да още един, двата. Не, ние ще направим още въжя. Войчо, ето. Ето те двамата. Влиза си в ролята, не бе, що само ние двамата. Сповете и вие, нема ги се кара никой. Аз си жена. Жени. Айде Боже, дай живот и здраве на всякога Боже и на назе. И колко са тука жатварки, до година да се иляди на тая нива берекетлийката. Айде Боже, дай здраве, живот, късмет и всичко да върви напред. Та лайкучка до година да я нема, да не лае толкова, като бабичките. Колко са зрадцата в тая нива, толкова да са годините на жатварите, на орачите, на копачите, на комбайнерите, На стопанката. на шофьорите, на стопаните, на всичките. До година. За комбайни или не? Натискай, давай. Къде има майкото? Берете. Ако женете да ви се плаща, не би взели една стотинка. Ти не може изкарате за по една чаша вода. Барто, давай газне. Давай газне. Така. И аз вземи тая ръкойка и я тури там на снопа, за да сберат тия, дето изваждат и да навържат. Та да се види какъв сноп ще направи. Това снопа, мисля, че ви стигат, а? Затварки. Сега ще дойде да му бал. Да връзим още едно въжи. Ей, млада жатварко, надигни дупето, не коленчи. Така. Зато не е жанало душето, не се Леле, работни жатварки. Нали за това я учиме? А дайте още една ръкойка. Ето ръкойката. Нали я учиме сега. Така и нас са учили. О, чакайте, сложете още малко там. Няма да може. Я скочи, я утре да видиш какво правим. Я малко по-настрани. Занете още един, сега ще го връща. Ето,
Нажанали сме. Опа! Колко сопа ще направиш? Така, Два да може да се подпираш. ама първия му правя така сега. Та годината дигам, а до година хич да не мога да те вдигна. Толкова да си натежала от рожа. Ай, Боже. Ето той. Чуден. Има още едно беше. Я женете да направим една петина, айде. Прави 200. Ого, манче. Тера вашия отхвата ли ви? Емо, се подигравай с заплатките, емо. Аз си ви направих 200 популярни си ви кача. Натисни коляно, така се връзва да се... Знам аз как се връзвам, не Там, където е хищенци в ония сайт. Няма само самодиви тук, има и други работи. Така. Айде още един да е тройка, да не е. Добре, хайде, дай да Пет кажем. трябва да ги направим на петина. Добре, айде Добре, пет. 5. Стига до вечера. Как се значи удобно? Не виждаш, защото На младишието върви това. така. Па ти снима само с отварите ми, ние гледачите. Вазе после. Ние на второ място. Вие на софрата. Ето ти за още едно въже, тия докъде слагат. Че чорбаджийката не е ожинала един... А то за комбайна не остана. От такова. Да, ожинала. Я гледай. Браво. Кажете, да направим и петина, та да ни върви. Комбайна може да си оди, они са готови вече. Желая ви успех. Чао ви тогава. Петина, знаеш как се прави? Не знам как, аз не съм женал. Като петолъчка. Ето за още едно да направиш въже. Мъничко да е от... Да. Ние не сме стигнали сега, тук някъде трябва да и брадата. Чакай да дойдете. Ти кажи къде да оставим брадата, бе. Може би това беше подходящо. Накрая брадата се остава. То трябва 5 снопа да направиш петина. Па точно 5 ние сме направили сега 3, 2, 5, таман. Къде е? Ето срещна там. И като гледам ги тази бяла риза ми се не слага, то ще сръп на нея. Петина сам. Ето тук. Няма да правим Той, що ти не ни пречиш? Няма да се скъса. И аз не съм таковала един клас, ако съм турбачи. Айде, отрежи. Па така де? Ето, това бани. Иване, като го подпрага, сега му дiri панталонки. Колко стана? Това 4. 4, ето тук. Ето и там за 5. Така. Дай да изкуба на Вълчо да вързи още едно въже, а ние да почнем да правим брадата. Да видят къде излиза хляба. Слушай, бе, Устан, толкова дъжд. Толкова дъжд е на него. Не знаеш как се Аз ако мога да наколе, на колените. Къде ми е тефтера, бе? Тетрадката ми нека някой да знае къде. Иване, яйде виж там някъде в плик трябва да има една тетрадка. Я я потърси. Никол, я виж си. Тя не може да излезе от това. удар на коляно.
Ето и още едно такова. Петината е готова. Ей, жени. 5 снопа са направени. Ето ви черповете да... Како къде? Ето го конец. Жени, айде да вържем брадата. Пая работа посвършиме. Дайте да вържем брадатата, да си я сложа там за другата година, да си взимам от нея. Така, тук ето има един клас, един стръх с 2 класа. Това ще го сплетеме сега с здравец и цвете и с червен конец за берекет и с спорниче да спори работа и да има берекет. И това до година се стрива и се слага в следващия посев, та всичките да близнат. И че съм против уроки. Не, така. Ще го сплетеме като плитката, бе, няма да го вържем. Айде. Аз ще държа отгоре. Дръж. То не ми трябва повече. Толкова не го лежи с това. Ще сплитам с класовете. С класовете ще сплитам. Ти ги правил, Миро? Мацакото това карат. Така. Аз лодка съм да го нареза. Къси го и тук накрая, ще вържем пак ще време. Няма да има. Така. Има и оня комбайнер горе. Я гледай каква хубава брада сме сплели. Како дай сега да вържеме отдоле на другия край пак. Да видим как ще... Аз ще ти пратя носия, ще ти го пратя него, ти го облечи. Ядо му как е жанал с ония потури. Така. Айде, готово. Ето тук. Брадата после ще я вземем. Айде, жени, пристъпете да си вземем и жатварки, и не жатварки. Да си вземем по-малко. Къде си слушал на тетрадка? Не знам къде е. Не я намирам. Нема е при мен. Я виж да не е в твоята чана. Това ли е? Дай. Аз знам, че... Дай да кажа 2 приказки. Така. Че нещо за шишенце. Най-малко лъги, нали? Аз съм зрънце, житно зрънце. Никнах и озрях на слънце. Китно шишенци на лято, изкласих и станах злато. Ала ето, че свободна, днес земята хлебородна, грее весело, честито, ронят класовете жито. Люлейте се и шумете, вие ливади с китно цвете. И вие поля необятни, и вие мои ниви златни. На листов една усойна, кацна птичка сладкопойна. Клъвна мъничко тревица и заниза песенчица. Ред по редом се редете, рано жътва започнете. Нека звъннат паламарки на жатвари и жатварки. Та да чуят златни ниви, утром гурголици сиви, че се ронят по нивята на пшеницата зърната. Звъннаха тогава сърпове и песни, вече звъняха, и когато зайде слънце над полето и запя щурчето, класовете бяха весели, засмяни, на кръстци събрани. Пак е жътва. Най-хубавото време от лятото. Време, за което казваме, че ден година храни. Благодаря на всички, които направиха днешното събитие възможно. На тези, които го изораха, на тези, които го насадиха, на тези, които помогнаха да се обеззарази, кака и батко, на тези, които го наториха, в момента не присъстват тук, и на тези, които ще го оженат и които ще го прекарат. Благодаря на всички вас, че ви има, че уважихте поканата ми да направим от този ден празник. Сега заповядайте. Тук е неофициалния обяд. Ние сме били при тебе. Да, гони си присипка, до година сме па при тебе. Не дей да си кривиш и да таковаш. Там под границите. Няма проблем, и тази година ми е вървело всичко наред до година. Се постарява да нанесе тази нива, за да отнася. Това е комплимент. Благодаря. Заповядайте. Официалния обяд
ще бъде в къщи в залата, а сега елате да си вземете какво са яли едно време жетварките. В Шишенци има кисело, посен боб. Ще пропуснем този момент, ще бъде в Шишенци. Чушки си звара. Добре. Така, това. Каквото дал Постни работи. Петролден ни трябва петел да се запали. Сега печени Петел по картофи. кошка нещо, това какво чуши си, така ли се посипва? Нема, аз си мисля и за лисиците. Телена чорба и другите цели. Айде така да ни върви все, както ти и чица са бели и в тях да се имало пиленца, така да има здраве в къщата на тия. Стъпете. Деде, Норе, елате насам. Лелоросице, Ники, елате се вземете по нещо. То затова е донесено. Значи няма да предете, ма то не е. Вие като ви прерана, вие после не може да се свивате да ми женете. Елате си вземете по нещо. Ти ради, подалите, че не запалите. Добре да качваме това, само да не забравяме нещо тук на нивата. Пред трябва ли се да запалите? Имате че ще запалите, не налагате. Не налагате. Тук 5 декара. Да видим как ще снима комбайна, той нас видя, каже не. 4 декара. Как ще жъне комбайн? Тия момчета... Ай, да ви върви по вода. И да ми докарате 5 тона жито. Им плати за 4 декара. И викам, гледай сега, ще се срещнат и ще кажат, тя на нас ни плати за 5, а на нас за 4. Нещо не спаса. Така. Идваше ми да удара баба ти кръстена.